Здравейте! Хайде бе! Хайде, хайде! Боме, стой не! Да бегаме! Ама през 5 минути! Какво бъде? Задния двор! Хайде! Хайде да водим! Димитър, той не е влизал в това. Аз съм на задната. Ви сада на редове. Да. И станаха такива. Вземеше чак на сок и една. Беше много хубава жена. Господ си знае. Не се беше и той се бе работа. Аз знам. А да не стане същата. Ама. Прегърния. Напълно и така. Ама ще видят децата и ще стане заразил. Тук беше на една наша приятелка. Купен, никаква. Вот, родина, много къщичка малка. Те я купиха, браво на хората. Ма браво, ма браво, гледайте. Красота, какво е. Верни е ланс. Да, е. Много пари си. Ето ги гълъбен. Той има и гугутки, бе. Ага. Има и гугутки, да. Да, да. Има и Сега, не е спал, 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 не е спал,
На четири крака после да заговори. Най-важен блаже да те подръжда. Блаже, блаже, после ще има това да я аз да я фана, бе. Ти да я фанеш, а не другите. Да я фанат, няма да... Тя да види. Благодаря. Видим, что это. Матия.